На 8 септември 1944 руснаците влязоха без съпротива в страната. Звено, партизаните, импровизираните червени милиции окупираха столицата и поставиха правителството на Отечествения фронт. Полицията бе унищожена за кратко време. Нападнати бяха магазините и складовете, започнаха нощните извеждани от къщите. Никой не знаеше дали на следващия ден ще бъде жив и в дома си, както е правилото за всяка народна демокрация. Кървавата баня се развиваше в грандиозни мащаби в цялата България. В края на август 1944 ходът на Втората световна война недвусмислено предсказва поражение за хитлеристка Германия. Съветските войски застрашително приближават България. Страната, съюзник на Третия райх, прави опити за завой във външната си политика. Тя обявява спазването на пълен неутралитет в германо-съветската война и продължаване на сондажите за мир с Англия и САЩ. Формирано е правителство от опозиционни антигермански настроени сили, начело с Константин Муравиев от БЗНС Врабча 1. В кабинетът влизат земеделци, демократи, представител на Народняшката партия и един безпартиен. Няколко министерства се пазят за членове на Отечествения фронт. Но под натиска на комунистите те не участват в преговорите за съставяне на новото правителство. Дирижирано от Съветския съюз, Комунистическата партия подготвя за вземането на цялата власт от Отечествения фронт. На 4 септември Муравиев обявява програмата си за възстановяване на демократичните свободи в страната. Забранени са всички профашистки организации. Отменено е антиеврейското законодателство. Обявена е всеобща амнистия. Но събитията следват своя зловещ ход. На 5 септември вечерта Съветския съюз обявява война на България. Англия и Съединените щати приемат акта със задоволство. Съюзниците вече са се разбрали, че България попада под съветско влияние. На 6 септември правителството на Муравиев решава да скъса отношенията си с Германия и 2 дни по-късно да й обяви война. Страната се оказва в конфликт едновременно с довчерашните си съюзници и противници. На 8 септември 1944 частите на съветската армия от Третия украински фронт нахлуват в България. Правителството на Муравиев нарежда на българската войска да не се противопоставя. В някои селища властта е завзета от партизански части, които не срещат съпротива. Кабинетът явно няма нито сили, нито желание да се противопостави на хаоса, който връхлита страната. Настъпва часа на Отечествения фронт, който подготвя свалянето на Муравиевото правителство. В Националния комитет на ОФ, освен комунисти, социал-демократи и леви земеделци, влизат и членовете на политическия кръг звено. Сред тях професионалните превратаджи Кимон Георгиев и Дамян Велчев, които 10 години по-рано извършват преврата на 19 май. В 2:15 сутринта на 9 септември 1944 военните части, които подкрепят Отечествения фронт, завземат Министерството на войната, Централната поща, Телефонната палата и радиото. Танковият полк затваря изходите на столицата. В 6:25 по Радио София Кимон Георгиев обявява на българския народ, че Отечествения фронт взима властта. Човекът, който преди 10 години потъпка спазването на Търновската конституция, оповестява, че поема държавното ръководство в името на нейното възстановяване. В кабинета на Отечествения фронт, оглавяван от Кимон Георгиев, влизат 4 комунисти, 4 звенари, 2 социал-демократи и 2 независими. Властта всъщност е поета от Комунистическата партия, зад която стои Съветската армия. Страната е изправена пред едно от най-драматичните събития в новата си история. Потърпевшите го наричат 9-септемврийски преврат, победителите народно въстание. Но борбата не е завършена. Врагът е повален, но той още дращи и хап. Врагът трябва да бъде окончателно убит. Още малко усилия и победата ще бъде пълна. Едва тогава ще настанат спокойни дни на творческа работа. На 9 септември 1944 не просто едно правителство беше сменено с друго. В този ден една политико-икономическа система тръгна към своя край, за да бъде заменена от нов и чужд за България строй. В страната постепенно се укрепва властта на Комунистическата партия, която прониква във всички обществени структури. Започват политическите чистки, организирани чрез заседанията на Народния съд. За 5 месеца той издава 2730 смъртни присъди. Броят на избитите без съд остава неизвестен. На 8 септември 1946 след референдум със съмнителна законност, монархията е отхвърлена като форма на държавно управление и България е обявена за народна република.
За 4 години Комунистическата партия успява да подчини на властта си Отечествения фронт и да елиминира останалите партии, които участват в него. В България е въведена еднопартийна система и диктатура на пролетарията. До 1989 година 9 септември беше честван като ден на победилата социалистическа революция. Много е да се искат разумни неща от система, основаваща се на различна логика и морал. Комунистическият свят не може да се сравни, според мен, дори с безмилостната жестокост на колективните общества на насекомите, като пчелите, термитите. Това общество, доколкото можах да забележа, се основаваше на действието на сервилния функционализъм на апарата, задвижен от безбройните ресори на нуждата, на страха, на амбицията, на омразата, на потиснатите инстинкти, на всичко онова, което е противоположно на яснотата и свободата.